Дишай, пасиня. Дишай. Завърти я към тебе. Не мога, тежи. Така то през газа трябва. Значи не става. Слънченце. Сега стана ледена. Може. Ледена стана. Тя дигнала температура заради пристъпа, човек. Занко. Да. Не бе, нали аз се доставя такова, бе. С кърпът, с това. Ема хубаво и тука. Занче. Занко. Очите в момента си нагоре, човек, виж къси зеници. Да, Занко. Какво няма продължава за нещо? Минута и 20 секунди от тук. Значи, сега ще ходя да взема това. Добре ли си? Не мога да слагаме ни в газа и в нищо. Занко? Добре ли си, тата? Спокойно, миличко. Спокойно. Спокойно, спокойно. Спокойно. Я? Чуваш ли ме? Чуваш ме. Добре, не дей да плачеш. Не дей да плачеш. Добре, спокойно. Можеш ли да дигнеш ръчичка? Малко поне. Дигаш, добре. Добре, тата. 2 минути и 30 секунди. 2 минути снима. Да, и... Точно преди това си ми включи. Озанче, можеш ли да ме погледнеш, тате? Добре. Много главата ще така. Усещаме върху циците си. Снимаш ли? Взема се, че стрел. Спокойно.